домакинската работа. Хвърлете вестниците и списанията, и спрете интернета, защото започва срещу новините. Аз съм Ивайло Иванов, играта. Аз съм Костя Лунгов. Благодаря, Махалата. Именно Махалата, защото днес темата е свързана с родните места и едно от вечните дербита. Като Левски срещу ЦСКА, като мъже срещу жени, като блондинки срещу брюнетки и провинционалисти срещу столичани. За и против връщането на софийското жителство. Позицията, че хората от провинцията са напас за софиянци, ще бъде защитавана от Ангел Джамбаски. Срещу тях ще се изправи с защитничката на селската чест, но не от маскани. Заместник председателят на ЕНП, доцент доктор Надя Миронова. Как беше? Маскани? Маскани. Извинявай, аз съм бърз. Специалният ни гост е Влади Ампов, или както е известен сред девойките младша възраст, негово превъзходителство графа. Но преди да свирим началото на дербито, трябва да направим обзор на седмичните събития. Започваме! Защото аз съм невинни! Колега Лунгов, да. Ти знаеш и правилата на белота, искам да те попитам. Знам, ама ние в Руси играем по различни правила, но все пак в белота си къташ силните карти и ги пускаш една по една, за да взимаш последно 10. Mm-hmm. Това направиха и ГЕРБ. Обявиха КОС, правителството контра, а ГЕРБ реконтра, а гласоподавателите правят залози, кой ще капо. Аха, ГЕРБ нямаха ръка, за да искат цялостен вод на недоверие, но вдигнаха всичко кост с първи вод. Правителството контрира с липса на кворум, ГЕРБ ще обявят реконтра с втори вод за провала в политиката на регионалното развитие и инфраструктура. Вижте, ГЕРБ внесоха вод на недоверие срещу правителството. А правителството ще чака не кара аса, а кворум. Ще го има или не, е правилният въпрос, а не този, който е задал Хамлет. Какво е задал Хамлет? Да го бъде или да не го бъде. Да. На чист български го е говорил така. Така че ако Народното събрание се тресе, да знаете, че Рихтер не е виновен. А ще се тресе ли идната седмица? Ще се тресе, колега, защото очакваме там да се завърне не кой да е, а Делян Пеевски! Имаш толкова плътен глас, колега. Харесвам. Точно така, колега, темата, която цъкаше като бомба с часовников механизъм, взе, че избухна. Не само избухна, ами направо възпламени по затихналите последния месец софийски улици. Да припомним обаче как се стигна до тук. До тук се стигна, колега, след епичният гаф, с който стартира работата си новото правителство. Да, ако сте забравили, да припомним, на 14 юни един човек на име Орешарски предложи един друг човек на име Пеевски за шеф на ДАНС. Парламента гласува без никакво обсъждане и тъкмо новият председател на Агенцията за национална сигурност да встъпи в длъжност, се случи това. Един голям абитуренски бал, видях. Едно, две, три. После всичко се разви с светкавична скорост. Господин Пеевски подаде оставка като шеф на ДАНС под натиска на улицата. Това обаче породи следният въпрос. Загубил ли е Делян Пеевски правата си на депутат? Не знам, наплюме. Въпрос, на който депутатите така и не можаха да отговорят. А когато депутат не може да отговори, има проблем. Точно така, колега. Това депутат да не ти отговори е като депутат да откаже да вземе бонус към заплата. Или депутат да откаже да намести роднините си на различни благи постове в държавната администрация. Хитро. Но да се завърнем на казуса Пеевски. Да, хитро, но депутатите решиха да изчакат да отмине някой друг месец. За целта властта днес е питане до Конституционния съд, в което се питаше. Кой назначи Пеевски? Извини се, бе! Не! Не, колега, този въпрос го задаваха журналистите. Депутатите попитаха дали Пеевски все още има права на депутат или ги е загубил. Да. И зачакахме, както се пееше в една песен. Отиде си лятото, идва есента. Есента дойде, всичките отлетяха на юг. А Конституционният съд се събра след заслужен отдих и реши да отговори на въпроса. Ето как се случи този отговор. Искането да бъдат прекратени депутатските правомощия на Пеевски раздели конституционните съдии на две. Не успя да събере необходимото мнозинство от 7 гласа и беше отхвърлено.
Според частима от съдиите, Делян Пеевски е депутат. С оттеглянето си от поста председател на ДАНС, той на практика е предприял действия по отстраняване на несъвместимостта, която е възникнала с избора му начело на Държавната агенция. Решението е окончателно и влиза в сила от днес, 8 октомври. С него Делян Пеевски остава народен представител от ДПС, защото единственият орган, който може да установи несъвместимост, е Конституционният съд. Медал! Не е случайен! Така футболният матч завърши при резултат 6-5 и един с особено мнение по въпроса. Само, че в този футболен матч имаше и 13-ти играч. Той се намираше на улицата. На излизане от сградата протестиращите се опитаха да препречат пътя на премиера към служебния автомобил. Някои се опитваха да легнат на уличното платно, а други тичаха покрай колата и съпроводиха Орешарски по улица Гурко. На кръстовището с улица Раковски през служебния автомобил бяха обърнати улични кофи за буклук, за да се препречи пътя на премиера. Втори, мисля, че те видях там, колега. Там са да кръжеше. Шофираше, да. Така в шеги и закачки народната любов се опита да отговори вместо Конституционния съд. Очевидно, отговорът не се хареса много, но какво ще се получи от тук нататък, остава само да гадаем. А сега да спрем да гадаем. Да. И да продължим към другите актуални политически теми. Какво се случи с човека, който прави новини? Човекът новина. Бареков. Най-накрая, новината човек. Бареков хвана златната рибка и тя му изпълни едно от трите желания. Вижте как. Военното обучение се завръща. От 1 декември учениците от 9 и 10 клас ще имат часове по начална военна подготовка. Това съобщи военният министър Ангел Найденов по време на Обществения съвет за отбрана и сигурност. Военно обучение ще има и в университетите. Във висшите училища се предвиждат 90 учебни часа. Ти да видиш. След тази новина най-известният фен на Ботев Пловдив промени името на турнето си на Армия без цензура. Както се казва, рота по рота в полк, а 2 декември ще осъмнем из военна повинност. Да, тази перспектива развълнува учителите. Те се надяват с връщането на тези часове в училище да се върне и дисциплината от преди няколко десетилетия. Който е ходил на военно обучение, знае за каква строга дисциплина става въпрос. Нали, Херфлик? Оя! Напишат такива асоциации приятни от един военен лагер, който беше с продължителност, ако не бъркам, 10 дни и наред с редицата дейности сред природата, играене на партизани и фашисти общо взето, но даване на карол включително и нощем, включително и веселата част. И веселата част. Ма то дисциплината желязна. Децата си мислят, че марширувайки ще разглобят калашници, а то какво било, колега? Да, друго си е девойка да ти дойде на карула. И то за 10 дни. Дали заради такива мили спомени или заради нещо друго, и президента взе отношение по въпроса. Държавният глава и върховен главнокомандващ беше категоричен, че промяната във военно-образователната система е в пълен ход, за да бъде адекватна с новите условия за сигурност. И за да са адекватни с новите условия за сигурност, ще се променят и партиите в държавата, като начало ще сменят имената си. Атака вече гордо ще носи името партия Юруш. А БСП в крак с промените ще се прекръстят на Бегай Станишев С. Пиштова. Много интересно. А Кунева като дама ще е една идея по-пасивна, смело ръководейки движение на България, гражданите от запаса. Реформаторският блок още се двумят, но най-вероятното име ще бъде блок за бързо реагиране. Здравей, родна казарма! 2 години служба и цъкане на карти! А кой ще ръководи обучението на бъдещите разузнавачи и контраразузнавачи? Разбира се, кой? От новата ни рубрика разберете герой на месеца. Да. Не отивам никъде, затова отивам навсякъде. Оказвам се тука и тука и тука и в Брюксел. Ден първи, тегъв, много тегъв. Отидох с моите хора, тръгнахме към Европарламента. Ето било много красиво, бе. Дама не ни пускат, ама това е друга история. Както ре, викам стоп и стигаме в кръчмата. Хапваме нещо и почваме фърляме тапи. Много сме, нямаме никакъв кеш, ама никакъв кеш. Ми няма да плащаме. Връщаме се, тя държавата си срутила, бе. Чувам, ето пич да ме кара да работи. Ние не сме длъжни да им правим всеки ден кворума. На това фикушчето, което си го отглежда. Да идва и то на работа. И ще ме караш да работя, брат. Нов ден, нова вечер. Малко не. После да. И после, имаме ли кворум? Сори, ама за да няма кворум, трябва да тръгвам. С вакс, колело, с кола.
Омръзна ми това място и това момченце вътре. Вика му, аре ще намеря във Фейсбук, той ми вика, пиши ми в Твитър. И пак съм нагоре надолу, бърз душа, ма няма вода. Извини се, без Софийска вода. Аре ще върна сутринта, сесията почва след малко, ама кой знае, може нищо не стане преди това. Глупости, 50 депутата няма се регистрират преди това. Първо беше не, после да. Това беше обаче първото ни предложение за новата ни рубрика Герой на месеца. Който най-много се изложи, той има голям шанс да попадне при нас. Дет се вика, веднъж брал срам в парламента, ресторант или стадиона, втори път се черви пред телевизора. Неприятна съдба, ама ако не я искате, не ставайте политици, спортисти и въобще випове. Водещи. Защото е най-важното да не бъдете стимани. Да. Това ще стане любимата ми рубрика. Вие, зрителите, ще определите кой заслужава приза Герой на месеца. Цъкнете във Facebook страницата на Срещу новините и смело лайквайте клипа с заслужилият. Седемчите предложения от нас, гласуването от вас. В края на месеца ще обобщим вашия вот. Волене, стискам палци за теб.